Снежана и Карл Таслър са едни от хората, които специално са дошли от Великобритания в Пловдив, за да бъдат зрители на уникалния спектакъл по откриването на Европейска столица на културата 2019. И макар да са само от няколко дни на българска земя, двамата вече са се потопили в духа и атмосферата на древния град. Обичаме културата в Пловдив, а 2019 ще бъде много специална. От минали септември насам идвам за по 2-3 седмици всеки месец. Да се докосне човек до античния театър е нещо, което със сигурност ще помни за цял живот. Страхотно е. Също така разглеждаме галерии, ходим на опера, балет и подобни неща. Едно от любимите места на Снежана и Карл в Пловдив е Капана. Според тях мястото е много цветно и излъчва бохемска атмосфера. Покрай разходките си обаче, английската двойка вече е забелязала и малките недостатъци, които съпътстват града. Дойдохме специално за откриването на Европейска столица на културата 2019. Не съм много сигурен какво трябва да очаквам. Виждам, че таксметровите шофьори са ядосани заради затворените пътища. Но се надявам, че атмосферата ще завладее града в хода на годината. Веднъж, щом тя започне. Виждам още, че работата по подготовката напредва. Може би сама ще изплува от тъмнината, щом започне светлинното шоу. Снежана, която по рождение е от Пловдив, стъга споделя, че информацията за града и неговите забележителности е малко известна в Великобритания. Всички претендират да знаят много. Когато ги питах кой е най-стария град в Европа, никой от тях не знаеш, а това са хора, които би трябвало да го знаят. И когато им го казах, те започнаха да пипат, да чукат, да проверяват. Казах, знаете ли, че е един от петте най-стари градове в света. Хора, които се занимават с викторина, да знаят всичко, те не знаеха за Пловдив. А часовете, оставащи до началото на официалната церемония по откриването на Европейската столица на културата, Снежана и Карл ще прекарат в разходка и с любимите си места в Пловдив.